Аз съм Пламен Борисов, кандидат за евродепутат от ГЕРБ. Пламен Борисов е адвокат по професия. Има магистратура по бизнес право от университета Робер Шуман в Страсбург. Работи като защитник на правата на децата в Асоциация за детско развитие, член 24. Като заместник-председател на Общинския съвет в Перник, през целия мандат работих за реален бюджет. Заедно с останалите общински съветници от ГЕРБ успяхме да постигнем по-прозрачно управление и да спасим общината от фалит. С общи усилия успяхме да променим наредбата за обществения ред и да направим Перник едно по-сигурно място. Като евродепутат ще се боря за приемането на Европейски семейен кодекс, който да позволи на всяко дете да има право на лични отношения и преки контакти с двамата си родители. Ще работя за правото на всички европейци на добро правосъдие. Гласувайте за ГЕРБ, защото ние сме единствените, които правим това, което казваме. Всеки следващ ден на това управление ни отдалечава от сбъдването на мечтите ни. Децата на България и на Европа нямат време за губене. ГЕРБ, номер 18 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.